Ами, магия, пак ще, така ще кажа, добре дошла в рубриката забавната наша в Джуджи Тест. Чакай да смени. Какво беше физиономия номер 46? Да. Така, в този Джуджи Тест задам въпроси, пак така, блиц въпроси, бързи, весели въпроси. Започваме веднага. Първото нещо, което правиш сутрин, когато се събудиш? Ами... Не си мия зъбите, натискам копчето за кафе машината. Сега не ми казвай, че правиш и упражнения, защото вече ще ти... Боже, ще ти се разсъда вече. Натисна копчето за кафе машината, докато загреш да мия зъбите. Няма да така напомня, ако правиш упражнение. Не. Никога не излизаш от къщи без? Без документи, без... нямам такива някакви суетни истории, ако чакаш нещо, червилце, гримчето. Не, не чакам нещо. Без документите не излизам, без... да. Ама що? Аз, примерно, имам страх, че ако взема да пукна, няма да знаят коя съм. И ще стане лошо за това. Дали? Дали няма да те разпознаем? Сега знам. Така, любима дреха в гардероба ти е коя? Черно сако. Обичам черните сака. Да, това е нещо, което виникът не знам какво да облека върху нещо, так изваждам, имам няколко блейзера. Ама тебе черното много ти отива, нищо, че сега си избял, защото аз винаги те асоциирам с черна пантера. Ами обичам, да, обаче напоследък гледам да разнообразявам, че пък само с черно сега. Вече не е интересно. Да, да. Най-голямото удоволствие е? Най-голямото удоволствие е когато от добре свършената работа, примерно да кажем след като съм записала предаванията и съм си направила кеф да работя и да всичко да се е получило окей, да си вирна краката на дивана в нас и дай да си почивам. Най-вълнуващия човек, който някога си срещала? Срещала съм много вълнуващи хора, защото работата ме е срещала с много вълнуващи хора, както и теб. И понеже аз съм човек, който оценява характерите на хората, винаги намирам във всеки един човек по нещо вълнуващо. Ама дай пример, имаш ли си такъв любим? Аз, знаеш кой е? Двама са Ернст Молдашев е единия. Той преди много години гостуваше в предаването на кафе и тогава имах удоволствие да се запозная с него. Изключително интересен човек. И другия интересен човек е любимия ми холивудски актьор Уилям Дефо. Запознах се с него преди години. Аз да ти кажа честно, чакай да си, ще отнеме много време. Добре, ако не се сещаш. Не се сещам на първо четене, наистина не се сещам. Така, нещо, което хората не знаят за мен, това вече го отговорихме това на този, отговорихме, да, късмет или много работа? Мисля, че на това отговорихме. Да, много работа е за мен. Късмета е окей да го има, но много работа трябва човек да... Лидер или последовател? Ами, според ситуацията да ти кажа честно. Защото някой път се налага да бъдеш последовател, за да се научиш да бъдеш лидер. Точно така, това е добър отговор. Нещо, което винаги си искала да направиш е... Кое? Нещо, което винаги съм искала да направиш. Се науча да плувам и не мога, бе. Иначе не се получава, бе. И като не можах да се науча да... Като пиронски се умлял съм. Ама аз... така дишам. Не мога, бе. Мен ме е страх от водата, някакси. Не ме е страх, обаче не мога да координирам движения с дишане. Много съм смешна. Искам да се научам да плувам, не мога. И аз искам, но не мога, затова реших, че искам се науча да пея, но и това не мога. А така, парфюмът, който те описва най-добре е... Табако и ванила на Мансара имам, което ми е любимо и него винаги го поддържам. Обичам много ванилата. Не знам защо. Хората викат, що миришеш на кекс? Какво си готвила? Еми, не съм готвила. Ама обичам... нали знаеш, че мъжете много обичат да им мириш на ванилия, така че е то подсъзнателно. Точно да. Така. Но иначе имам много и обичам да ги... Да ги смесваш, да. Фитнес или на дивана пред телевизора? Това въпрос не се отнася за маги в никакъв случай. Не, в залата къде е дивана. Дивана е хубаво място, но не ми е приоритет. Моят код фешън е? Моят код фешън е доброто ми настроение. И не мога, имам въпрос, който много обичам да задам на гостите ми, и това е, ако срещнеш златната рибка, какви три желания ще си я пожелаеш? Да се науча да плува. Да пееш. Ако, ти можеш да пееш. Не, да се науча да плувам, ако е възможно. Ако е възможно, тия 2 кг деца се отървавам от тях и те после ми намират пак адреса, нали, ако може за винаги да ги преключим тези 2 кг. И другото, което бих си пожелала на златната рибка, не искам се връщам на 20, ако може да подцикла тук малко няколко годинки, така малко по-дълго, нали? Така да ми се позавъртат няколко пъти тия години, би било добре. Хубаво е. Но тези не младите. Да, аз междуто не искам на 20. Не. Много тъпа бях тогава, някога смотана. Ама не само ти така се чувстваш. Аз сега се чувствам много по-окей със себе си, като цяло, и като възприятие за живота, и като енергия, и като емоция, и като общуване, и като всичко. Просто...
Майка, пожелавам ти да ти се сбъднат не само тези три желания, всички желания, които имаш да ти се сбъднат. И, еми тъпкано да ти се връща, имам и аз сега една изненада за теб. Прескаш. Каш.